Айде, първи кац за новата година и аз. Ама... Айде се. Американка. Тук преди малко две ми се откачат вече. Малко е неприятен вятър, да го още повече да задуха. Но да видим дали ще има трети опит. Не взимат така стръвно, просто се задържа стръвта. Не, този път няма. Но не е така. Още им е хладно явно, изнемощяли са от размножителния. Са позатопли времето. Още са съвсем леко взимат. С този вятър силикончето трудна работа малко. Трябва да видим дали ще четвърти път дали ще има или няма да има. Предпочитам силикона за момента, защото рибите са още слаби. Не са се нахранили и надали ще отделят време да гонят големи примамки, освен ако не е някоя голяма, но за сега не иска. Много леко взимат, много леко. Почти не се усеща, в смисъл на линията много трудно се усеща. Реших просто първия ми риболов за тази година да заснема, евентуално. Но поради тази причина не нося и камера в мене през останалото време на годината, защото заради нея не една и две риби съм изпускал, на толкова класни хубави риби. Ето сега включих камерата и не иска. 5 риби ми се откачат. 5. Просто за сега още е раничко, хладно е, духа вятър. Надявам се, като се вдигне слънцето, ако се вдигне изобщо днес, да случим на някакъв риболов, но божа работа, рибишка работа. Сега, понеже са по-мънички и съм на малка камола, евентуално ще ги пробвам на гамар, за да видя дали ще... Оп, пак ме почух. Много леко удрят. Съвсем леко. Надявам се да излезе някоя по-класна, но и да не излезе... Стига, бе! За кой път направо откачвам. Толкова риби на едно място, никога не са ми кълвяли и не са се откачвали. Ще пробвам да сложа още по-малка примамка. Евентуално на гамаръс, и пак ще ги тествам. Пробвах на гамаръса, нямаше, ето, както казах, малки са. Добре, идеално. Малко американчи. Каквото стана? Добре. Както казах, на гамаръса пробвах. Нямаше така добри отзиви от към рибите. За сега ето, върнах се на малката камола и веднага калване. Но тук са предимно от този размер, около педя.
Предполагам там 15-20 см, зависи на всеки от педията, но добре, оставям ги на мира. Ето пак. Ах! Ти! Рибо. Ето. Подмъкна към оката и не стига до куката, явно. Каквито са такива сега. То пък може и без хидж да сме, така че сме благодарни, че и такива кълват. Въпросът е, че кълват. Сега, дали сме ги извадили или не, не е трофейна риба, че да настояваме с тези. Ето, тук му изключих камерата и се яви. Дребно балканчица. Екстра, откачи се. Това е най-добре. Изобщо да не се пипа, да не се мърля по треви и натукната. Защото това е ресурсът, това е рибният ресурс, на който разчитаме. О, това беше добър удар. Това беше по-сериозен удар, не беше като малко. И ето тук, както съм казал от миналата година, ето тук зад камъните, обикновено стоят по-едри. Сега, колко е по-едра, можем само да гадаем, нали, докато не излезе да я видим, но беше така от тия по-стръмните калванета. Добре удари. Преди малко един колега минал тук. Не иска да повтори за сега. Ето. Казах ли? Ето. Дребнички са. Много каква е красавица. Така. Стой, душичо. Стой. Стойче. И те откача. С тези моите кебабчета трудна работа ще стане, че е малко куката томахарски. Къде се закачи? Ето, това е красиво. Айде, душко. Заминавай. Такива са дребнички, но си ми излизат. Доволен съм. Ого! И бат поршето. Стигат поршето. Ой бе, душо! Той откачвам бързо. Ева. Прилична балканчица. Не ми газиш точно там кайкала. Точно там ще идеш да газиш. Айде сега. Абе къса е бе. Къса е бе, човек. Хубавата балканчица, но бързо. Фото. Тъй. Изгони ми рибите бе, ей! Хоп, тръгна ли бе? Прецака ми силикония. Хоп, хайде. По 2 ги ловим, бат.
Душко. Откачвам те. Абе, май се от тука. Дребосъчко. Обаве бахначици. Йо-йо-йо. Йо. Се пия. Жик-так. Там малко по-хубаво. Малко по-ебичко. Мартина. Абе, Мартина. Що е да дибане? Ей, де! Яп. Зелен боб. Еп. Със бе. Бе, всички други се откачат. Всички други се откачат, бате, то... Това не ще... Стой, душо. Хайде. Дръбосичко. И продължаваме да... И та така красавица. Тя заслужава снимка. Та е много красива. Много е красива. Задължително. Дребосъчковци, ама отидем си ли колко? Каква е тази мрена, бе? Това бас, бе. Стой, душко, пускам те. Хоп. Давай, Марто!
Право ги убиваш. Дребнички са, обаче са тук. Ой, чакай. Това много живичко. Чакай. Пускам те, пускам. Да. Еми някак се е променило явно от голямата вода. Дръж. Дай му! Марта, тая ти е на другия край на ръката, бе, бат. Ива. Искаш ли да ти я кепна? Май, леко си я. Риба. Ето бе. Каква красота. Jingle bell, jingle. Чист. Дългосочко. О, гаден това. Къде ги мяташ, къде съм мятал? Да, пускам веднага. Чакай, че ме направи целия във вода. Накрайчето се е закачила. Къде отиде? Добре, моля ми мине между краката. Стой, пускам те. Ето на. Съси пия. Да. Абе, що? Всички се ръгат да минават между краката. Пускам. О, добре. Какво хвана? Ти пали големи, бе. Това Марто цял ден ги лови тия големи. Какво става? На тежко, бат. На дънци. Да. И така като... Бас, цял ден цаца! Вие като риба тон, като туна се мета. Чакай. Ама моята се закачи. Та беше хлопа. Та беше добра, да. Днеска си им баял, май. Ево, не се виж какво. И та се от... Бе, та малко по-живо.
Моите отиват при тебе, твоите ще ли Бе. Шантави риби. Стой. Те па само някакви дървосъци тук, скумри, цаци. Ца, вика, ама пак е риба. Цаца, ама пак е риба. Си пия. Абе тия са един калибър на кълбата. Стой! Виж, древосъците какво правят. Скача и на боя директно, виж. Гледате ритне по кокалчетата контузии. Стига, човек, този вятър, значи днеска... Скоци ли са? Чудо ли? Риба, fish on. Балканчичка. Хайде откачи си, идеално. Catch and release. Саморелиз. Хайде откачи се. Добре. Добре. Крайчица на устата, обаче не ще се откачи.